Така, здравейте, аз съм Стинг и това е втори епизод от World in a Jar, оцеляван буркан. Да. Стигнахме до тук. Сега ето какво мисля. Мисля да... Ето тук от начало е така. И... нещо като... да го изкърчим отдолу. И да потърсим диаманти и така нататък, всякакви щурки. Тиквите, които посях, още не са покълнали. Да им нещо в честа. Дървената кирка и дървената лопата. Но аз трябва да си направя още една, защото мисля, че ще е дълго къртене. Да, камена си направя. И каменна кирка. Каменна лопата. И каменна кирка. Така. Вън отново вали. Аз се снимам епизоди на свят буркан като вали. Нали, ето, почна се. Може да чуете. Тоест аз преди да завали почна да снимам, но да ми гледа сира и... Махни се. Това трябва да го изкърта. Да, не ми трябва. Да си взема кобала и да поровичкам малко. Да видим какво ще открием. Овце все още не съм стигнал до тях, но като стигна ще се прави легло. Всъщност не, че е голям фола. Отивам си взема и чест. Хубавото на свят буркан е, че поне тук не се спават мобове за сега. Поне никой не се е спавна. Това е хубаво. Кол. Пръчките 10. Айде де! Още малко. Больно. На той ще му трябва, например, колко? 3 торча да се освети. Ей тук. Един, ей тук един. Ей тук един и буркан, той не е много голям. Така, всичко е огрето. Радвам се за големия интерес, който проявяват. Сам първият буркан ли? Такъв плодороден. Ми изглежда. Да еба. Ишелала мулти. Тук има... Тук има много твърд камък всъщност. Ето виждате. Тук не се чупи всъщност. Не се чупи. Тупи. Не се тупи. Така, това ще ми помогне за мост, ако не е за трудно. Много се страхувам като хода. Това мисля сега се разширя пътеките. Клати го здраво, защото клатих с тати. Само тихо прибади, защото знае карати. Боли ма хуя за тебе и тебе. Боли ма хуя за тебе и тебе.
Още само 2 дирт имам, което няма да стигне в никакъв случай. Айде, вали. Супер. Перфектно. Перфектно. Какво казаха за моловите? Аз ко казах, бе? Аз ко казах, бе? Махай се, бе. Махай се. Къш. И ти се махай. Махай се. Махай се. Доста големи пътеки ще трябва да ги направя. Тия зомбите ще ми вземат такова. Е така. Да има и преки канали. Бах ти! Аз гласа си не чувам от този дъжд. Не за втори път вали. Поне в Добрич. Защото аз съм оттам. Стига, бе! Айде. Толкова даже малко предостатъчно ще ми е. Ай, стига, бе. Не, няма се разправим тъй. Няма се разберем тъй. Ще го духаш. Така, ела тук. Идваш ли? И че не канен идва грозен гей. Ела. Мъничка инвазик. Май позатихна. Или пък това е затишие пред буря. Макар че бурята е това, но... Уха, вече съм по-добре. Чувствам се по-безопасен. Макар че, знаете ли? Не. Как беше, бе? Не. Фенс, как се прави, бе? Както и бе. Holy shit. Сериозно ли, бе, мой? Ще отсека дърво. Братвата идва на помощ. Няма да излизам никъде, затова... Защо взех кирката? Малко да си поопека. И да хапна. И сега, в случай против инвазия на зомбита... О, мъга! Знам кой искаш ти, ама аз нямам толкова скоро, момче. Пък затова имам това. Да сложа и това дърво. Вече съм зареден. Стол. Там. Бам. Дърветата свършиха.
За това ще си засея още. Ето ги, сиглите падат. И сега ще ги посеем. Четири. Още един трябва. Нищо. О, 6 са. Супер. Сега ако това не е... това също не е. Какво е? О, слово универсалната врата. Буркане много манериш. Чао, зомби. Така. Изгрев сме. Изгрев слънце. Тъщата се опитам да правя фенс. Това бяха стълби. Виж сега, едно зомби са пали. Много ме еби. Не мога да виждам каквото. Си го пусна на фул скрин. Е така. You're made in China. Мисля, че трябва да се проправя път към храната. Защото ми свършва говеждото. И свинското. И каквото и да е, то се свършва. You're made in China. Там си бяха кравите гъбки. О, там са кокошките. О, трябва да се оставя това. Доста съм поработил върху света, вижда се. Трябва да се оставя диамантената лопата. Нищо няма да... Само ще загуба. Брадва ви, не лопата ви. Доста се концентрирам сега върху пътя. Тук няма нищо. Какво пък? Крайно време е. Там е празно. Тук е много далеч, затова мисля да мина оттам. Бурканската верига. Ето. Ето ги овцете.
Още само едно квадратче. Yes. И да. Те сега как да ги накарам да ни излизат? Къш. Махис. Батко има работа. Те са да не ме бутнат. Това е гениална идея. Малко прасенца да си набавим. Така. Къш. Махис. Своя колоч, ко си махай са. Чао. Мамка ти. Те са послушни. Обаче колко бройки врати трябва да направя? Много кола обаче изхъбих. Две бройки врати на момента. Къш. Майка ти тъпа дай ба! Моля ба, не излизат ли, моля ба! Повече трябваше. Ще да се набавя кобъл. И значи. Епизодите на Skyblock ги правя по-дълги. Както майте и вие сами да видите. В не Skyblock бе. World in a jar. Оцеляване в буркан. Е така един стърчащ крафтинг тейбъл. Уха, шигър ми. Да се върна в първоначалната си... Ето ги, пораснали са. Браво. И тази бутилка там е хубаво да ида. Ето вече покълват. Сега тук братва. Ке, брачо.
Само едното е пораснало лови. Опа. О, виж колко кобал съм имал. О, имал съм и пържолки. И почва и да вали и тука. Виж колко е яко. Най-сюрреалистичната игра. Как е щупеното? Аз не съм го щупил, мага. Стига, бе. Кой е стало тука? Мразя това. Ама как сам го мразя? Един стоун турен е тука. Е така. Е така. Още един. Пет врати. Барни го, барни, после пак го барни. Защото го барни, пак го барни. Трябва да се добре да тъпите овце. Америка. Ето ги! Така, 3 от вас наистина ми трябват, но ако ги убия няма да се размножат. Само 3 ми дават. Добре, това ще е от епизода. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте. Чао!